Здравейте, приятели! Аз съм геймър долна черта Fortnite 1, 2, 3. Както виждате, ще поиграем малко FIFA 21. Абонирайте се, пишете в коментарите, дайте по един лайк. Влади, обещах ти, сега ще подсъкаме малко FIFA 21. Знаете, че много не знам как се играе, защото, как да ви го кажа, не игра толкова често в FIFA 21 и понякога се бъркам с копчета. Затова сега пак ще игра след около близо една година ще игра. Съм служил, чакайте хора, не съм служил диск, забравя се. Хора, да изкарам само на GCI да изкарам диска. И хора, пишете в коментарите също по коя игра да играя. Без грани. Без грани 1 и без грани 3. Тези няма вече ги игра, обещал съм. Повече никой няма игра през живота си. И хора, да ми е честито. Достигнах 50 абоната. И сега не знам дали ще мога да пускам на живо. Вчера направих 50 абоната. И мисля, че трябва да минат 24 часа, за да мога да се пускам. Така че утре, ако не знам, ако утре ще видя утре някъде към 12:01, ако мога да се пусна, ще се пусна утре. Не, по-точно, не знам, може и утре да се пусна как игра Brawl Stars. Така че утре хора ви очаквам. Не знам към колко часа не обещавам, защото не знам дали ще мога първо което. Добре, вече сме в FIFA 21. Англия или Саудитска, не, English or Spanish, whoever moves first is game, bro. EA Sports. It's in the game. Ще го скипна. Така. Ето, Влади, специален поздрав за тебе. Ето FIFA 21. Преден път се извиних, не можах. Ето този път успях. Знаете сега, ако игра може да съм слаб, защото да забравя вече как се играе. Добре, отбора ми Ал Насър, да, както преди. Но аз много обичам да играя, чакай. Къде беше? Аз много обичам да играя за Шампионска лига, обаче аз забравих къде. Ето го тук горе, Шампионска лига. Ок. Не, това мисля, че е онлайн, да. Това е май за онлайн. Да гледам. Да, ето тук. Шампионска лига. Финал. Добре, ще избера. Чакай. Искам Англия. Искам да Манчестър Сити. Добре, става и Ливърпул. Срещу Челси. Добре, значи Ливърпул срещу Челси. Ето, плей. Хора, искам по един още лайк, за да мога да спечеля. Тук са тренировките. Шут. Значи с кърки шут. Добре да запамета. Да не забра. Къде шут пас? Значи с тук 890 точки. Добре, 1065. Какво направих аз? Ето как можете да видите. Чакай само да увелича малко. Ето увеличих малко. Ето Ливърпул срещу Челси. Специално за Влади.
Добре, това го скиф. Тока не му. Хайде. Как се играе, майко? Забравих вече. Така. Така не е като. Чакай бе. Поща. Добре, тук е за смене. За резачка, как е? Ако ми вкарат гол, не се сърдете хора, просто не знам как да играм. Аз съм забравил, аз вече не знам. Забравих вече. Подавам на моя. Така. Подаваме. Сега сме 4-та минута. Охо, може и да вкарам. Ей, бе, какъв то вратар, бе? Той е най-добрият вратар на света, бат. Яшин 55. 55-та версия, както в PES. 55-та версия. Това даже на Pro Thread. Атакувайте, бе, какво седите? Добре, моите защо не атакуват? Как се атакува? Или просто аз не го правя, или моите? Добре, бе, атакувайте, бе. Седите. Сега хора сме 0 на... чакай, батко, чакай, батко. Мале, ако ми дойдат в PES, така ще ги тумна. Аз дори не резачка, не знам как се прави. Добре, с квадрата е резачка. Изкарах я. 10-та минута и още не съм гол вкарал. Добре, корнер. Какъв то корнер, бати корнер. Моите, атакувайте, бе, моите. Посидите. Добре, бе, как се атакува, бе, брат? Аз Мале, не знам как да играя. Забрих. Бе, чакайте, бе, ти ма преби, бе, чакай. Братко, чакай. Кой се малко? Бе, гледай. Какъв е то? Значи шута с Мохамед Салах. И направих направо поразия. Хора, искам един мощен лайк. Аз имам корнер. Е тук. То къде е противен? Канте, къде е? Какво беше това от него? Това е против в Марс. Направо при Илон Мъск. Е против. Чакай, бе, брат. Добре, аз не мога да атакувам, хора, не мога да атакувам. Добре, бе, как да атакувам, бе, как, бе, хора, как да... Разгеле да атакувам, най-накрая. Открихме Америка. Христофор Колумб. Добър прас. Пас да е с прас. Искам си фала. Искам си фала, бе, съдя. Сега ми гледай тики-тока. Искам си фала, не ме интересува. Ако не ще правя фала, бе, това е. Това е добрия начин. Оня рефер е намъкнат, той устата не знам как го заболя. Той говори повече и от класната ми. Резачка. Добре, бе, накосан, майко, добре. Мале, хора, накосан. Майко, какъв е това вратар, бе, така ще му залепа, че направо не знам къде ще го прата, бе. Ти Менди си, къде я пращаш, бе? Къде в тъча я пращаш, бе, момче? Каква е тази сила от тебе, бе? Подай някой от играчите, бе, какво волиш тук, да не казвам какво. Тако е, па е Мохамед Сала, разгере да го съпнеш, бе. Чакайте, бе, да ме уди. Къде отиде? На мен ще искам си фаула, бе, братче, искам си фаула. Мале, брат. Как се играе тази игра? Забравих. Абе, атакувай. Братче, ще атакуваш ли?
Боже, не знам просто нищо. Ма няма да взема Шампионската лига. Купата. Атакувай, бе! То пък къде ти? Той по-зле от мен. Подавам. Така. Чакай, бе. Да, брат, те нарезачки ми за мафал няма ми дадете, нали? Престани, бе, ей. Наркоман такъв. Чакай, брат, успокой се. Брат. Ах, тук много гад бах ти тъпеш от им. Аре, бе, брат, че какво правите, бе? То правят трябваше има засада. Реално то по-зле от мен. Хора, един гол вече след малко свърши първото полувреме и аз още гол не съм вкарал. Друг път от 2 метра скава. Чакай, бе, брачете, чакай. Къде скачаш толкова? Сега при на Кристиано Роналдо все пак. Не си. Резачка. Майко, топа на къде шути? Добре, бе, как да вкарам гол, бе? Буквално аз един гол не мога да вкарам, буквално. Само вратаря малко и той... малко нестабилен, ама това е друг въпрос. Подаваме. Лавбек. Ей! Чао, блъпата. Брат, стига ми влизайте тук. Вкарах ли? Айде, вкарах. Аз не чаках, че ще вкарам. Аз се радвам. Най-накрая да вкарам, бе. Най-накрая. И след 3 месеца да вкарам гол. Дори не знам как ще се случи. Най-накрая да вкарам един гол. Его е менеджера пляска на... брат, чакай, бе. Ти априкат ли... Хора, видяхте ли го? Той буквално вкара го, той само прави априкат. Не ми прави тук априкат, че като извика Майк Тайсън, като ти клетна, като дари бублика, като направи априкат, направо не знам нокаут ще отидеш. Направо взема да препарирам, друго не знам. Абе, атакувайте, бе, моите, какво си те го гледате? Цигарки искате ли да ви дам по едно кафенце? Да се ми до шутка на кино. Така, щом се дошли на терена, значи ще шутите. Трябва да се бориш тук за свободата на България. Чакай, бе, брат ми. Бързо. Атакувайте. Разбрах. Просто съм много слаб на FIFA 21. Поне вкарах един гол, да може и да го бия, може и не. Добре, хора, първото по време свърши. Ето. 42 минута вкарах. Буквално аз имам един гол, аз имам 5 шута и той 5 шута. Добре. Я искам да си видя отбора.
Добре. Бива. Ето, поставяхме го. Челси. Добре, моите ще не атакуват. Каква резачка му направих, майко му. В 3 метра беги тук. Кой да я против пас? Айде тебе, нашите нарезачки няма ли да влизат или на моите? То паде шути, то направо не знам. Той е против при Кристиано Роналдо. В Арабия. Добре, тук съм доволен. Тук малко крачета направих. Фаул. Той ми направи ризачка. На кой ще правиш ризачка, момче? Кой ще прави ризачка? Абе, какъв жълт картон, бе, старец? Дай му направо червен да сама от отбора. Разваля той грешка на природата. Гледай каква резачка ми прави тук нашия. Аз тук го финтирам, той тук на резачка ми. Мале, ще поводеш, ще влизам аз на резачка, казвам ви. Мама, така да е. На кой съм щях да вкарам? Ма то вратар не стана да варди. Добре, корнер. Той за мен, да. Се забравя. Ето ми забия. Откъде ги минавам като... пак ли фаул, бе? На кой път трябваше да има фаул? Абе, гледай го, бе, то не престана, бе. Това е... Гледай го как му се шута тук. Бас си мамът. Добре, мисля напред. Ето тук. Кой тук направи? Гледай ги как влизат две малко неща. Аре, атакувайте, брат. Резачки ще приказвам. Гледай ги. Айде бе, моите. Там сите и нищо не прави. Цигарки, да ви дам по едно, 3 в 1. Той е на топката. Ама ти нещо на резачката ще ми влизаш, бе. Не мога да просто. Толкова направи. Той изстреля в Юпитер. Направо в Юпитер да изстреля. Добре, за мен е така. Сега ще го филм. Давам. Добър пас.
Ей, абе стига бе, какъв е този вратар бе? Той е най-добрият вратар на цялата планета Земя да е бе. Как ти вратари? Пак за мен. Абе гледай ги бе. Какви са ти защитници? Гати защитниците, гати чудото. Ама за сигурност май ще взема шампионската ли? Да, ще взема. Няма как да не я взема. Добре, ей тука. Не можах този вратар да 30 000 пъти уварди. Аре бе, 4. И най-накрая да изволи някъде. Добре, че не му влязох баш на резачка, че не знам. Ще да има дуспа. А това Алисън ли е бе? Така. Подаваме. Абе, какъв... Аре бе, атакувай бе. Да. Не! Майко, каква провала направих. Майко. Това направо трябва да ходи в историята. В историята на съвременно българско. То направо му разкатах фамилията. Сега тук шута, не знам. Бе, чакай бе, брат ми, чакай. Мале, то ще си вкара гол. Ще си вкара гол. Гад има умниците. Добре, нищо не стана. Така подавам. Паска. Минавам. Мой. Аре бе, напред някой няма ли да има? Гледай, напред никой няма. Обава ми е напред. Гати главата. Задановица. Не, аз нямам думи просто. Нямам думи. Каква смяна пак иска? Божко. Добре. Корнер пак. Е тука. Ме страхте в космоса, бе. Гледай ги, моите атакувайте, бе. Атакувайте, бе. Май резачки вече ще има. Добре, с топка беше. Така. Какво направих пас, майко? Майко, направо нямам думи никъде, направо нищо нямам думи. Направо хора нямам думи. Аре, атакувайте. Не ще атакувате вече на резачки ще го знам. Това на къде шути бе? Мой ли да не? Въобще или не?
Топката 20 години ще дадат. Добре, паскам. Добре, хора, свърши и второто полувреме. И печелим шампионската лига, хора, печелим шампионска лига. Най-накрая да спечелим шампионската лига. Даже и така. Как се радват Ливърпул. Все едно световното 2026 година. Така ми изглежда. Аре, машини, давайте! Айде съм Бекъм. Едно от 2 световно първенство. Най-доброто. Спечелихме шампионската лига. Майко, всички как викат майко, тук ще припаднат. Накъде течете, бе? Вие пак ли играете? Брат, няма да ги че така ще изпусне, така мисли. Аз мисля, че брат то ще изпусне и ще му чупим краката, ще му чупим шампионска светлина. Да, само се скача, правят предно салто и пада това. Гати. 1, 2, 3. Малей, пиратки. Малей. Аз по пиратки, просто ти вече говоря. О, това как се казваш? О, забравих. Добре, то няма играе. 1-0. Така махаме от матча. Така. Ще изиграем още един матч. Просто е така ще изиграем. Без нещо. Както винаги съм Ал Насър. Срещу Испания. Ще игра срещу Барса. Лио Меси. Лиле, едно от двете. Тук да ме интересува гост. Давам. За да цъкаме. Така малко да загреят. Ето, Ал Насър срещу Барселона. Ено ги реферите. Ето го най-добрия Лео Меси. Роналдо и Меси ще играят. Роналдо срещу Меси. Видим къде е Роналдо. О, чакай, той Роналдо май не е в Ал Насър. Нали 21 година той не да. Той мисля, че не трябва, не е там.
Да, сега забравих. Аз сега забравих, че нали 2021 година той не беше в Ал Насър. Май беше в Манчестър Юнайтед ли, в Реал Мадрид? Не. В Реал Мадрид последно беше 2018. Значи трябва да е бил в Манчестър Юнайтед. Да, в Манчестър Юнайтед няма да бил. Или не, Ювентус няма как да е. Значи да, Манчестър Юнайтед. А 2021 тогава беше Барселона Меси. Къде на кой ще е топката? Значи ще Национал Насър. Добре. Много да спечелиме, да. Да, против. Ама аз като ми взема топка, защото не мога да атакувам. Брат, да една резачка не мога да направя като хората, но... на кос. Така, напред, напред. Ще вкарам. Не. Какъв е то Тер Штеген, бе? Какъв е то Тер Штеген, майко? Какъв е то Тер Штеген, направо нямам думи. Ей, тук. Направо ми изби забит пътъл. Аре бе мой, атакувай бе мой. Поседиш. Аз не мога да стигна. Браво бе, вратар. Браво. Какво? Майко, щяха да вкарат. Дано сега па да не вкарат, че не знам. О, добре, добре, добре. Моя. Как го прецаках. Направо си го прецаках от всякъде. Де да беше Роналдо, тук ще да ги смажи. Добре, защо не мога да насоча топката? Към вратата. Я към вратата ли дори беше? Малко по... Качели как да... Малко по-надясно... Да, по-надясно и по-нагоре към скобата. Значи някъде по-надясно и по-диагонал. И щях да вкарам. Че можеш и да въпази. Добре, атакувай, атакувай. Добре, трябва да мисля, че трябва да е моя. Ако не е моя, ще да се гръбна. Добре. Аре бе, моля ти се един гол да вкарам, бе. Не, аз не мога. Трябваше да центрирам, да. Трябваше да центрирам. Хора, той ми беше свободен, можеше да центрирам да вкарам. А не да се окума. Добре. Аре бе, моя, на карта му да кажа атакува и той вече си атакува. Гледай. Добре, някой му мисли как се атакува. Те буквално още моите съдъци нищо не правят. Ще се нервирам. Леко Патов, правиш бе, брат ми. Направо зада ножица. Така. Аре бе, атакувай. Се е видял. По-разачка да направя.
Това ми хареса. Най-накрая да хора да вкарам още един гол вкарал. Ето, тръгвам да такова, той ма съпва, центрирам и чуп в кръка на Тер Штеген, в гредата, мисля, така трябва. Да, в кръка на Тер Штеген, гредата и гол. Не гати. Добре, че този път не се излакомих, защото ако бях се лакомил, ако бях се опитал да вкарам пак, нямаше мога, чак да ми оварите и нямаше да вкарам гол. Почвам да свиквам. Така. Не можах резачка. Резачка. Гати пас. Добре, това ми хареса. Какво направи, бе? Това ме приби направо. Това ме партил при Илон Мъск. Брат, аре, една резачка му да направите. Ай, майко. Майко на коса. На коса щяха да ми вкарат. Това го скипнах, че не ми се гледаш. Така, паскам. Така. Ей, не можах. Аре бе, моите. Поне на резачки визите поне. Къде ми е защитника? Тук няма как да центрирам, защото никой няма напред. И опитах се нещо, но не можах. Трябваше да изшута. Така, малко. Добре. То направо чупих краката на това. Бе, гледай го, не, аз нямам думи просто. Чертата. Той изкара. Добре, корнер, тук ще би. Какво ще остане? Брат, той изкара. На коса. Атакувай. Добре, мой. Може да го съпнеш Меси. Аре бе, моя тиче. Гледай, той може да ще да тиче. Бе, мой. Съпвай го место в Меси. Браво, бе. Това е вратар, бе. Гледай го, Тома преби, бе. Айте, бей, съдя, дай ми фал. Чуеш ли, бе, съдя, дай ми фал. Опа, една резачка. Айде долу. Какъв топ пас, бе. Бах ти тъпия пас. Ето втори гол, хора. Втори гол за Ал Насър. 43-та минута. Какво напред това, бе? То напред. Текдел направо. Бах ти. То направо лъвски скок. Get out. Shoot. Май го скипнаха това с скачането, да. Не, четвърти. Не, да, новен май точно. Така, на топката на Барса. Пак не мога да резачка, бе. Ми се получат тия резачки. Аре бе, брат. Чей, седиш. Лего, майко. По-смотани от тях не съм виждал. Майко, свърши първото по време свърши. Всички Барса, Барса, много сте за Барса, виждам. Барса направо се насраха. Бех ги 2-0. И още не,
Отиваме към второто по време. Буквално аз имам 6 шута съм направил, а те един шут. Добре, пак е на Барса топката. Торфер няма ли да мъкне бетона проми на душите? Майка, какво? What? Аре бе, атакувайте бе, то като се шла сенситрира. Как? Майко, той е преди бриколато. По-крив човек от него не съм виждал. Гледай, вах, каква е тази завивка. Майко. Меси в реалния живот не съм го виждал толкова крив. Само в играта им чето, че е крив. Но в реалния живот така никой няма го направи Меси. Каква е тази завивка? Той я би на 360 градуса завъртя толкова и направо чупи джамовете, чупи на хората джамовете. Просто хората ще го дират Меси. Там по Испания ще го дират. Какво направи това, бе? Каква е тази резачка? Това направо ми чупи каката направо, краката ми чупи. Кръчетата ми, братко, кръчетата ми. Аз направих зада ножица. Кръшетата ми отидоха направо, кръшетата ми. О, направо Кристиано Роналдо, той е така, такова крачки направи, то 30 000 крачки. Крах. Засада. Каква засада, бе, брат? Това беше гати доброто, гледайте. Центрираме и гол, ама тъпата засада. Това беше добър гол. Ама съдята така е решил. Какво така? То съдя. Много мърза тя засади. Резачка. Добре. Дуспа ли? Значи... не, ти се базикаш. Бра... Ще припадна! Значи, това съдия ми махна 2 гола. Сега трябваше имам 4 гола, ама ми махна 2 гола. Оня там с фала вкарвам гол засада. Сега той я вкарвам гол засада, а трябваше да има хора дуспа. Той ма съпна, не видяхте ли, че ма съпнах и трябваше да има дуспа. Ни дуспата ми даде, ни гола ми даде. Поне едно от двете да беше ми дал. Поне дуспата да беше дал. Какво направих аз? Значи то съдия ще го намеря някъде и ще го нарегам с нощ. Направо не знам. Така. Какво? Една резачка мога да направя. Лего, какъв е то съдия, бе? То лего Меси. Да. Нека ти вратаря. Нека ти те щегена. А то нормално да вада, то по земя. То сте мога да я вдигна. Добре, поне имам корнер. Това е хубавото. Аре бе, шути. Кога ще вкарам гол? Кога ще направя трети гол? Кога? На куково лято.
Добре, Тер Штеген би на 300 000 км. Бе, браво! Да, атакувайте, бе, момчета! Значи назад какво направя, не знам. То как го разиграх. И ще го направя за ножица. То рефера, моля да го той Меси. Бах ти. Като не мога го кажа просто да кажа Лео Меси. Лео Меси. Маре ще ми вкарат гол. Браво, бе! Аз шегам, че Дуспа щях да поудея. Направо да поудея, ако беше Дуспа. Направо то съдя направо ще му чупа краката на него, ако дойде тук. Сега ще центрирам. Наша, айде бе! Най-накрая да ми даде гол. Най-накрая 67 минути да ми даде гол. Най-накрая, хора, най-накрая. Това трябваше да ми е пети гол, ама ми е трети. Най-накрая. Центрирам пакото също. И тук. Влади, тия 3 гола бяха за тебе. Да знаеш. Добре. Резачка. И пак ще ми взема топката. Втора резачка. Пак ще ми взема топката. Трета резачка. Какво направи това? То с ръка ли е пипнал, то забиля какво, то волейбол ли играе или футбол? Той ма играе направо баскетбол. То па тест, какъв тест бе? Тест по математика ли имаш бе, браче? То рефер, не знам, то май се напил. Казвам често, то рефера се напил. Мале, една резачка не мога да направи, се нервирам. Аре, тебе 5 години, ще ми вкарат гол. Сега си ти нещо да направиш. Не. Спасих си живота. Бе, накъде подажи, момче? Ти искаш да вкарат гол? Той ти иска да вкарат гол. Айде, вкараха го. Майко. По-много смотан да врачи. Това баха ти смотания. Аз бях на него, ще да подам като нормалните, или просто ще да бия по-леко. Той със всичко колко му е нагоре. Той иска да прати в космоса. Той ще разбие земята. Про на планета на хиляди парчета ще направи. Трябва да живеем направо в Марс. Стига на резачка, бе, момче. Сега че ще направя с една резачка. Сега пак ще центрирам, пак гол ще вкарам. Не можах. Усетиха са моите. Аз по моите Барса се усетиха, че пасец ще центрирам. Майко Андона Косъп ще се вкара автогол. Мале, много ще да се сме. Добре. Чакай, бе, братле, какво направи? Фал! То съдия не вижда ли какво прави, бе? И то не промат, засипаха тия. Не можах да вкарам гол.
Май пас. Май се замисли за Роналдо. Спокойно, след 2023 година ще дойде при вас. Спокойно. Не се безпокойте. Чакай, бе, батко ти имат днес. Гледай. А брат, моите гледате, не иска да тичат моите. Тя ги мързи да тича. Айде! Засада! Умирайте! Не виждам моите кой играят. Така подавам. Не, пак. Засада ще дадете. Просто нямам думи. Не, аз нямам думи с това проклет смотан гаден съдия. Доня рефердо и динг-донг направо. Ding-dong, where it up. Ding-dong, where it up. Направо съм тук в обакс. Добре сега, че викам... Бе, ай, стига бе, човек, стига бе! Стига, какъв то съдя бе? Майко, как ме нервира. Майко, какъв то съдя, майко. Ах, ти съдято само то се чуде, че по така е. То само засада. С малко след секунда ще ми каже засада. С малко ще ми каже така от нищо фал. Айде бе, умирай бе, съдя, умирай. Айде бе, гол, последната минута гол. Айде бе, умирай. Ред. Спитвам се да дигна, не можах. Това като нинджа, гледайте само. Чиап! Като някаква нинджа направо. Тригва се един, да другия. Те направо странича за едноица. Четвърти гол. Ани нали да... Сега нещо се прави засада. Айде, една засада. Четвърти гол ти вкарах. Ах, ти рефера, братче. Аз съм на президента на прошлого вълна, казвам ви. На прошлого вълна и никой няма го сложа. Но то ми бръмчи. Ето голямо Меси, загубили бе, Меси. Аре бе, бот, загубили бе, гини 20. Загуби наши. Не му повярва загубата. Какво се прави? Така хора, приключваме тук. Ако ви харесва видеото, дайте по ни лайк, пишете в коментарите коя друга игра да играя и се абонирайте. И от мен... Чао!